Да, обаче нещо друго ми стана интересно. Се замислих, ако ти си чужденец и живееш с българин, особено пък мъж, понеже знам, че ние сме по-пламенната натура, нашият пол. И по какъв начин научаваш български, какви реплики би чул? Защото ако вие си комуникирате на английски, родният език ще изплува на повърхността в спонтанни моменти, когато си удариш пръста с чук, когато някой те зачеп за дръстване и думите, които излизат, обикновено не са, нали, о мила родино, ами са едни по-нецензурни. Може би за това хората научават първо псовните в един език. Тя сигурно ги знае, Александър. Знае 100%. Тук си прав, веднага се проличава откъде е Дар, когато играе PlayStation и губи. Личи си, че е македонец, нали? Да, проличава, че е македонец. Няма особена разлика. Там няма разлика, да, така че няма проблем толкова с превода. Но пък това с, дето казвате вие за тия вицове, дето почнахме и смешните работи. Жоро, да речем, нито един път аз не съм чул да разкаже виц, обаче пък пише изключително забавни работи. Това са различни умения. Това казах, че е различно. И аз мисля, че са различни. Като говорим за писане и за семейство, тези прекрасни хора, които видяхме, искам да ви покажа едни страхотни книжки. Ето ги тук пред мен. Те са детски книжки. Автор е Мари Као, която всъщност е по-популярна, чакайте така, да, като Little Bun Bao в Instagram и YouTube. Но какво е по-различното от всички останали книжки? Че тук са включени 20 ключови думи, обяснени на жестов език. С рисунки и има QR кодове. Ето веднага има си илюстрации, по които може човек да се ориентира, и QR код, който като се сканира, излиза видео към думичката и обяснява всъщност значението. Като, разбира се, вътре си е текст, предназначен за четене на дечицата. Едната е свързана с толкова много емоции, която обяснява какви емоции има в всеки един от нас, как може едно дете да ги разбира. А другата е свързана с време за сън. Знаете, че това е най-трудното време да сложиш една детенце да спи. Между другото, има страхотни идеи и съвети. Нещо аз лекичко ще открехна, че разбира се, ритъмът при едно дете новороден не е същият като при възрастен човек. Така че не се ядосвайте, ако детенцето не иска да заспи веднага, или когато вие кажете, или когато вие сте изморен. То си има свой биологичен часовник, поне в началото. Има и също така наръчник, опътване за родителите, как да изучават жестовете и как да възпитават правилно дечицата си, но аз се замислих, че наистина не съм попадала на такава книжка за дечица, които, нали, не могат да чуват и да им бъде разказвана история. Да, много е трогателно. С удоволствие, така, Роми, с удоволствие би ги купил на Боян. До сега, като те слушах, се замислих, че в този живот ние обикновено учим чужди езици. Защо? За да помагаме на себе си, за да имаме повече възможности. Тоест, аз уча италиански, френски или китайски. Примерно, за да мога да успея аз. А езика на жестомимиката го учиш, за да помагаш не на себе си, а на някой друг. А затова смятам, че е изключително благородна кауза. Помня, че моята издателка Гири Туриска наскоро започна да учи езика на жестомимиката и напредва, доколкото знам, добре. За мен това е много благородно. Тя разказва. Нашия стейдж блага завърши курс. Да, тя завърши курс. Дария, дори като дете, нали, тя също се интересува, гледа в YouTube. Това наистина е нещо, което ще й покажа. Не знам откъде е породено това желание да го научи, но е страхотно. Въпреки че те са нейната най-близка приятелка, си имат техен си, за да си комуникират, но пак... Аз не знам за този език, ама вие знаете ли дали е различен, примерно, като учиш жестомимичен в България, в Съединените щати, в Германия? Или са еднакви? Ако е еднакви, това си е толкова есперанто език, да, който дори може да го говориш и... Но спомняте ли си по време на Супербол, когато Риана разби с представянето си по времето на Супербол, и жената, която осъществяваше този жестовият превод, тя се превърна в някаква суперзвезда, защото тя се опитваше да пресъздаде съдържанието на песните, докато танцува. Тя може би беше по-пластична от самата Риана. Беше изключителна реакция. И артистизъм се изисквал за това нещо. Да. Сигурно, тя самата после е поздравила в личните мрежи. И напълно заслужено. Аз, за съжаление, не владея нищо на езика на жестомимиката. В момента се опитах да си спомня. Но следващата история бих ви я пресъздал, ако мога да си позволя малко чувство за хумор, на езика на жестовете.
Ей така. Много се ядосах. Наистина вече като баща на не чак толкова малко дете, като прочетох следната новина. Вижте сега. Дъщерята на Кейти Холмс и Том Круз, Сури, тя вече порасна, голяма девойка на 16 години, си търси колеж, в който да продължи своето образование. Браво. И нейната майка Кейти Холмс е плътно до нея, помага и със съвети, и с документи. Най-вероятно момичето ще постъпи в моден колеж, понеже се интересува от мода в Нью Йорк. Но къде е бащата, къде е Том Круз, той абсолютно не присъства.